Добър ден на всички хора! Днес ще ви представим как с баба правим мартеници. Ние с баба аз си помагам да правим мартеници, защото баба ще ги продава. А аз трябва да й помогна, за да направи много вече. И все така да сте усмихнати, радостни, никой да не се сърди и да цялото семейство да се обича, да се радва. Като баба ми дядо тащата като вземат нова картичка, а да ги поканвам тук на рождения си ден и тук да го празнуваме, защото искам да играем тук и все така да сте радостни. Искам тук да играем на хоро, защото да, ще поканя братовчетка ми, само тя, да.